Държим чашите за столчето. Никога не държим чашата за тялото, тъй като ще затоплим температурата. След което ще развъртим чашите. Предлагам ви да ползвате масата, за да не се олеете. Целта е да отворим носа на виното. Вино се пие първо с поглед, оглежда се цвета на виното. Виното е единствената алкохолна напитка, която е спомената в Библията. Оттам насетне виното е вдъхновявало Николай Посон, Тициан. Не случайно те са рисували въха, нали? Виното съществува реално преди човека да съществува, тъй като генетически лозята е по-стара от човек. Гроздето е оставало върху лозята, то е ферментирало и абстрактно виното се е леело по полята преди човека да го култивира и да създаде виното. Тази пещера е дело на професор Винаров, по чиято идея всъщност е създаден целият комплекс Кайлъка. Първоначално неговата идея е било тук да бъде музей на бойната руска слава. Така че тази пещера е създадена да бъде музей. Тук е най-прекрасната атмосфера за отлежаване на вино. Температурата, влагата, липсата на пряка слънчева светлина оформя пещерата като прекрасна атмосфера, рая на отлежаване на виното. Търсим следните нотки. Зелена ябълка, зелен лимон, акация. Господина с дъвката от тук насетне каквото и да му кажа, ще му мирише на мента. Следим как ни посреща виното, в какво израства и как завършва, след което коментираме. На здраве и добре дошли! Виното е енергия и до голяма степен поема енергията на човека, който произвежда виното, на технолога. Поема енергията на човека, който е засадил лозята на агронома. Поема енергията на човека, който сервира виното, или това е сомелиера. Поема енергията на човека, който отпива виното, или това е самия консуматор. Виното е магия и със сигурност като магия е носител на енергия на всички хора, които са се докоснали до него. Сигурно това обяснява защо откриваме красиво 24-годишно момиче, което е завършило психология в чужбина, в пещера с вино. Обяснява ли го? Аз съм учила различни неща. И в България, и в чужбина. И музеят е единственото нещо, което ме задържа в България. Работила съм в Шотландия като студент менеджер и в един момент прецених, че трябва да реша кое ще е мястото, на което ще се развивам. В музеят на виното се преплитат всички неща, които съм учил. Тук се преплита историята, преплита се географията с география на лозарство и винарство, преплита се психологията с личния контакт с публиката. Много свежо, много зелено. Това е сорт Ризлинг. Отгледан е тук над музея. 2006, достатъчно зрял. С много зелен нос. Смятам, че всеки пол и всяка възраст проектира себе си в различно вино. И дори съм забелязала, че по-леките характери, не толкова сложните характери, се откриват в бели вина или в розет, или в много елегантни червени вина, докато един сложен, изграден характер проектира себе си в таниново, отлежало и много сложно вино. На медалите, които е печелило винарското училище в Плевен, са изобразени жени. Каква е връзката между виното и жената? Виното е магия. Връзката между жената и виното е магията. Жената също е магия. Отношението към една бутилка вино всъщност е отношение към себе си и към света. Начина, по който ще отворим бутилката. Първо, начина, по който ще подберем бутилката с ястието. Ситуацията, емоцията, в която ще отворим тази бутилка. Начина, по който ще си сипем чашата. Всичко това е отношение. Отношение към света и към себе си. Продължава